И така, в въпрос 6, който е тежичък, като текст, грешката е ясна. Записали сме отрицателната форма на да е причастието, учитайки слято. А това е грешка. В въпрос 7 правилно са написани само думите Волжски и Елин Пелинов. Къде е грешката в Б? Ами Елин Пелинов трябва да се напише с тире, както е в отговора. С главна буква В трябва да се запише Елин Пелиновски. И Хаджи Димитров изисква полуслято записване. Иван Вазовски се пише слято. И това е ясно. В кой от редовете не е допусната правописна грешка? В първия ред, естествено, думата без друго е наречие сложно, образувано от предлог плюс друга дума, пише се слято. Съставка лъже винаги се слива със следващата съставка, затова грешката тук е ясна. Пинг-понг, естествено, в част В на въпроса трябва да се запише полуслято. Единственият ред, в който всички думи са написани правилно, е ред Г. Внос-износ. Съчинителна равнопоставена връзка. Ден-година. Изреждане. Лай-кучка. Лай. Казахме, че е повелителен глагол и той винаги изисква сливане със следващата съставка. В отговор Д. В упражнение, извинете, Д. В упражнение 9. В кое изречение не, отрицателната частица не, е написана погрешно? Ами естествено в отговора, защото отрицателните форми на глаголите винаги се пишат разделно. Не чуваш. А защо отрицателната форма на думата недоволства е написана правилно? Защото казахме, че при наличие на преставка до, отрицателната форма на глагола се записва слято. Ненавиждам. Защо е правилно изписването на този отрицателен по форма глагол? Ами защото няма дума навиждам. Тоест, махайки отрицателната частица не, думата, получила положителна форма, разпада своя смисъл. Същото е и в Г. Обяснихме още в теоретичната част, че няма дума хае, че глагола има само отрицателна форма. Така в въпрос 10 грешката е ясна. Позволили сме си тристепенуване на глагола да поставим съединителна чертица, т.е. да го запишем така, както записваме качествените прилагателни, когато се степенуват. Това е грешка. В 11-ти въпрос грешката е очевадна. Тя е във Иван-Вазова творба. Трябва да се запише. 12-ти въпрос. Ами грешката веднага се оказва, че е в отговор А, защото научно-изследователски е слято. Между двете думи няма равнопоставеност. Производно на сложното прилагателно научно-изследователски е научно изследване. Като думата научно в случая е подчинена съставка на изследване. Съдебно-медицинска експертиза. Имаме неравнопоставеност между съставките. Едното прилагателно конкретизира значението на другото. Значи правилно думата е записана слято. Така и в световно-исторически, в селско-стопански. 13-ти въпрос. Грешката е ясна. Назаем се пише слято, защото сложните наречия, когато са образувани от предлог плюс друга дума, се пишат слято. Във въпрос 14 правописната грешка
е в нравствено-психологически, защото нравственост и психология са две различни клонове на хуманитарното знание. Между тях може да се сложи съюза и нравственост и психология. Тоест, необходимо е полуслято писане. 15-ти въпрос. Вече свикнахме с тая грешка. Не мислейки е отрицателно да е причастие, което задължително трябва да се пише разделно. 16-ти въпрос. Същото положение. Грешката е в необщувайки, защото то трябва да се запише разделно. Иначе неизпитан ученик е правилно, защото изпитан може да се приеме и като прилагателно, може да се приеме и като причастие. Не знаеш, не значи не можеш. Тук имаме две класически причастия. В 17-ти въпрос. Ами грешката е в асистент-режисьора, защото тази сложна дума трябва да се маркира чрез съединителна чертица, т.е. да се изпише полуслято. Я да я членуваме. Асистент-режисьорът започна своята работа. Както кандидат-студентът подаде документи. След като се членува втората дума, двете съставки се записват полуслято. Така, в въпрос 18. Отново се провокира вашето познание върху слятото, полуслятото и разделното писане. Извинете. Червено косо естествено е слято, но радиопредаване също трябва да се запише слято, както се пише видеоурок и така нататък. Грешката в деветнайста задача, по-точно 19-та задача пише къде не е допусната правописна грешка. Дайте да изчетем всичките възможни думи, написани думи. Емилиан Станев роман е написано правилно. Антитеза е написано правилно. Но свръхнатоварване се пише слято, защото първата съставка свръх винаги изисква слято писане. Бит пребит, естествено, плаче за дефис. Супермаркет се записва слято. Така че единственото вярно изписване на думи на един ред е в отговор Г. Бизнес вечеря, интернет, сайт, не желаеки. Думите бизнес, интернет се отделят от другата съставка и създават ситуация на разделно писане. А не желаеки вече многократно уточнихме, че се записва разделно, защото всички тези причастия с едно изключение, ако съдържат представка до, се пишат разделно. И така, в въпрос 20 не е допусната правописна грешка в Б. Хамлетовщина като Байганьовщина като Вазовщина. Пише се с малка буква. Север и изток са две коренно различни географски посоки и те се разделят с дефис, а глаголите при степенуване не се пишат никога полуслято. Така че правилно след най не е поставена съединителната чертица. 21-ви въпрос. Да поправим допуснатите грешки. Естествено, самозванци
се пише с лято. Лъже Ивайло, дадох ви този пример в началото, се пише с главна буква и с тире. Глагола недочува е в отрицателна форма, а в положителна форма той е непълноценен глагол. Човек, който не чува добре, значи тук трябва да се приложи с лятото писане. Същото важи и за форма недовижда. Грешка е допусната и в сложната дума кандидат-премиерът, която трябва да се запише полуслято. И така, в 22-и въпрос имаме доста работа. Защо псевдо-Дионисий е грешно? Защото е адекватно еквивалентно на лъже Ивайло, т.е. псевдо с главна буква тире Дионисий. Метафизика се пише с лято, защото мета е съкратена съставка. Бизнес отношение се пише разделно. Селско-стопански отношения естествено се пише с лято. Еврофондове, както евроинтеграции, се пише с лято. Това е едно съставно наречие, което в случая е написано грешно. От разделно край до разделно край. А естествено, маркирайки приблизителност на ситуацията, ще запишете израза минута-две с тиренце. Как се пише, не българи или не българи? Ами аз ви казах, че отрицателната частица не, няма полуслято писане. 23-ти въпрос. Кои думи са написани? Вярно. Ми пиян залян. Трябва да е полуслято. Както штур пошторял и немил не драк.